вече за начина на мислене на модела, по който става у нас развитието, твърдяйки, че големия приток на капитали, на основно АМФ, но ЕЦБ имаха близко виждане, големия приток на капитали, което минава и през баланса на търговските банки, силния кредитен растеж, съчетан с фиксиран валутен курс, създава слабост. Така че ние исторически, ако може следващи стане, ние исторически вземахме мерки много преди това да настъпи. Виждам госпожа Миланова от тях, понеже беше активна в това. Още практически от 2003 година ние имахме... Не искам да кажа, че сме били много умни, т.е. не искам да изглеждам като Нориел Рубини, който казва, аз ви казвам. Мисля, това е несериозно. Съществуваше този натиск, това съмнение, че ние имаме модел, който създава слабост за икономиката, голям приток на капитали, без растеж на кредита, което създаваше натиск върху нас, както от страна на пазара, Международния валутен фонд, ЕЦБ, за вземане на някакви мерки. Тъй като исторически никога не сме минавали през такъв момент, това беше първия относително дълъг период от време, в който икономиката има растеж и се развива, т.е. ние от историята не можехме да изваждаме примери как бихме действали в такава ситуация. Впоследствие се оказа, че всъщност той за целия свят исторически този период не е бил много нормален. И затова действахме относително интуитивно да вземем максимално много, да изградим максимално много резерви и буфери, които да ни помогнат в периода на приспособяване, когато би имало свиване на икономиката и би имало някакъв шок. Дали е вътрешен или не. Това е било логика. И различни, базирано на модела, който имаме на фиксиран курс и паричен съвет и Централна банка, която осъществява надзор, което е много важно, тъй като централни банки, които не осъществяваха надзор, практически се оказаха в много по-слаба позиция, въпреки така наречената независима парична година. Банка в Ингланд, мисля, на тях трябваше месеци да разберат какво става, тъй като те не правят надзор. И на тях трябваше месеци да разберат какво става с Northern Rock, което е несериозно, тъй като пазара същевременно се развива. Те не успяха да вземат никакви мерки, знаете, как завърши сайта. Така че ние основно се фокусирахме на това, което разполагаме. Минималните резерви, няма да минавам през цялата история, но в още един и политиката беше да разширяваме базата на минималните резерви, като начало от фактически още от 2003 година, 2004, последствие увеличаване на нивото на минималните резерви. Нали, с пика, който достигна септември 2007 година, когато бяха увеличени на 12%. Това създаваше допълнителна ликвидност в търговските банки и косвено увеличаваше цената на финансиране, което би трябвало да се пренесе в цената на кредита и оттам да има по-малко търсене на кредит. Естествено, първият ефект беше по-важен за ликвидността, тъй като ценовия, за да имаш такъв ефект, трябва да имаш нива на минимални резерви от мащаба между 25 и 40, които имаха румънците и хърватите, но ние не искахме да ходим в тая посока. Така че нашето увеличение на минималните резерви имаше по-скоро идеята за акумулиране на ликвиден буфер. Капиталовата адекватност също, исторически ние имахме по-консервативна политика, основно по отношение на минималното ниво 12% при 8% в Европейския съюз. Допълнение на това, рисковите тегла бяха по-консервативни в сравнение с регулацията. Мисля, че това бяха основните. И как и третирането на текущата печалба, където ние стигнахме до супер консервативно третиране, ще трябва да измине цялата година, за да може тя да бъде призната през следващата година за част от капитала. Това в някаква степен имаше добър ефект, тъй като в периода на бум генерирането на голяма печалба автоматично създаваше капиталова база и даваше основания за още по-висок кредит. Така че не признавайки текущата печалба, ние ангажирахме банките допълнителен капитал да внасят в икономиката. Така че в някаква степен това, което се казва Profit Accelerator, в теорията ние в някаква степен го прикъсваме. Рисковете тегла вече споменах. Класифицирането на кредитите и провизирането. Исторически знаете, NPL-а имаше много консервативна дефиниция в България. Над 90 дни, където трябваше да се провизира на 100%.
и ликвидността, свързана с минимата. Това бяха изходните условия. От една точка на влиянието върху българската банкова система, каналите на влияние на глобалната криза бяха директно чрез цената на финансиране. Много бързо, още практически последното тримесечие на 2008, може би и следващите графики. Не, по-следващите. Окей. Практически ние имахме увеличение на лихвените проценти по депозитите още от 2007 година. Това са на новоприети депозити в лева. Относително това е, това е репрезентативна величина за, за динамиката на, на цената на пасива, за, за влиянието на кризата, което е свързано с предходната графика, тъй като нашите банки имаха два източника на финансиране. Цената, заемния ресурс от чужбина и, и вътрешния ресурс. Тоест до, до 2008 ние използвахме основно бума от 2006 от 2008 основно беше генериран с привличане на финансиране от банките майки. Това, което се общи линии представа за това дава кредити към депозити отношения. Но ние не сме стигнали до нива, тъй като много хора казват, те са зависими от те са зависими от външно финансиране от банките майки. Отношение на кредити към депозити от 122, което беше пика, е относително ниско за Централна източна Европа. Дори за развити икономики. В Дания това отношение беше 300%. Датската Данска банк непрекъснато пише как нашата финансова система е уязвима на кризата. Те имаха loan to deposit ratio от 300% и Данска банк имаше 50 милиарда държавна гаранция да издава облигации. Трябва да сме много скептични за това какво говорят чуждите анализатори. В смисъл, без да звуча националистично или супер самонадеян. Така че, практически първият ефект беше този, че външното финансиране не се загуби, но остана на същото ниво, т.е. все по-трудно може да се получи финансиране отвън, което в следващата графика се изгради в растеж на, на лихвените проценти по депозит. Т.е. това беше директен ефект. Много бързо. Сега тук няма да прожектирам CDS и цялата история, но това е логически беше първото влияние на, на кризата. Впоследствие това имаше проявление в, в общата цена на пасивите, които са синята, в общи линии те растяха до практически до март 2009-та, тук са 13 дани, след което се стабилизираха и намаление на нетен инфлаж, т.е. намаление на, на спреда на банк. Това беше директният ефект, ценовият ефект. Може ли следващия?